Нещо друго? За първи път? Имам се! Предишните пъти какви са ви били? Всякакви други. В тази, кое най-много ви грабна? Къде те бях? Кое най-много ви грабна от тази кола, че Може би надавахте така смело за нея? Предния капак. Предния капак. Значи предния капак скоро време ще бъде обявен на втори снайпер! във Фейсбук. Да, това най-вероятно е, за защото 250 хиляди забелязваме евро минимум. автограф от нокаут. Имаме тук Охо, Ванката се е подписал тук. ванката. То няма начин, ще идват са Имаме автограф от BDL, е от тази страна, виждаме. Да, BDL. Да. От тази страна имаме автограф от булевард България. Да. Ние босната това автограф. Да, това е автограф. Имаме шалче, дарено от някой на плажа. Имам и някои други дарени неща от автографа на плажа. Както и, нали, Нитро с пълна цел. И всякакви други такива като честита, някакъв бар. Харчи много малко. С газ ти е Знаеш ли без пари. защо Форд ги правили с големи стъкла отпред и отзад? Що? Да се вижда от белечета панара, дето си го е купил. Ти ли ще го кажеш това? И 611 коня минимум. Мини! Виждаш ли каква? Ей, тая лепенка също ми е любима. Не. Аре дай да видим, де. Ето, Аре, дай да малко видим. по малко. Бързо скрия. Тази също беше доста добра лепенка. Да видим дали всички лепенки Това е най-новата лепенка. Номера трябва да се запомни просто този номер. Куатрото с нота. Да. Търся му от 150 лева нагоре на предния капак. Може да го слагат за декор в някои заведения, кафе, бар. Пусни го на продажба, верно. Ми пускай го. Айде, пускаме го. Дала съм ти тази сделка на теб. И така ще остане във вечността. Да, не се, то е антик. Защото ще го сложи вътре Да. на това заведението. Точно така. Айде да вземем 200 лева. Значи, плаща ми се, снимай го това. Плаща ми се на баш, че ще вземем 200 лева. От 200 лева от капака само. Капака. От капака! Пускаме го! А тази лепенка? Ходих на участие на офроуд. Ето тук. Офроуд! Офроуд. Скиеш какво пише? Бургас в село Българи. Бар без край. Айде! Там ми беше 200 лева капака. последното и преживяване с мен на бар без край. И ето, забелязваме, че тази кола няма край и тя продължава своя живот, макар и с лента. С линия. Да. Отива в клуба на Карабар Рейсинг. Карабари рейсинг. Това е. Чао, чао!